Интересна среща, доста резултатна. Вие победихте, все пак коментара ви. Добър матч за нашия отбор. Противникът той не беше зле, много здрав отбор. Радвам се, че победихме. Съжалявам само за предния кръг, че основни играчи ги нямаше и там изгубихме един матч. Но това е футбола, не може и винаги се побеждава, нали? С какво превъзхождате от днешния матч? Преди всичко с колектива и движение. Качествата, както са нашите добри, и противника имаше. Футболисти, професионалисти даже. Докъде смятате, че може да стигнете в турнира? Докъде да стигнем пак? Амбициите ни са да се представим добре, пак вече, когато дойде. Добре, успех. Да, благодаря.